Нека видим дали можем да запишем 0,36 като обикновена дроп. Като обикновена дроп има няколко начина да постигнем това. Аз предпочитам следния начин. 0,36 е същото нещо като 36 стотни. Или по друг начин можем да го кажем, че това е мястото на стотиците, а това е мястото на десетиците. Или може да се разглежда като 30 стотни, същото е като 3 десети. Затова можем да кажем, че това е нещо като 36 стотни или това е равно на 36 върху 100. Така, и сега след като вече наистина записахме обикновената дроп, остава да я опростим, тъй като 36 и 100 имат общи делители. И двете числа са кратни на 4, следователно можем да съкратим числителя и знаменателя на 4, като по този начин стойността на дропта няма да се промени, тъй като делим и двете числа на една и съща стойност. 36 делено на 4 е 9, а 100 делено на 4 е 25. Сега, тези две числа вече нямат повече общи делители, така че вече имаме записаната дроб в опростена форма и сме готови.